Вижте го как го връща очи. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Drunken Fist. Това е игра от поредицата на Totally Accurate. Може би знаете техни игри като Totally Accurate Battle Simulator и някакви подобни, но това няма значение. По принцип този епизод не трябваше да бъде за днес, но така се получиха нещата и затова може би ще го видите дори малко по-късно. Няма значение. Ако този клип ви изкефи, после искам да пръсне тежко лайк бутона, като се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И разбира се, днес от 20.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Освен това, искам да ви спойлна, че утре ще има епизод с монстра и в неделя той се прибира от море, така че си започваме епизодите почти всеки ден с него. Защо ми дава да си продължа играта, като аз дори не съм я включвал? Я да видим движенията. Можем да ходим с WASD, което по принцип е така, може да доджваме с Space, да удряме с левият бутон, Uppercut, Shift плюс левия бутон, Punch Combo, което е Out с левия бутон, мале аз трябва да си щупя ръката, долен удар с Control, Front Kick с десен бутон, мале... Добре, като цяло комбинациите са Shift, Control и Alt и различните бутони на мишката. Имаме някакво помитане с Q, обаче не знам какво точно трябва да представлява, така че ще го видим в играта. И никаква идея защо, можем да пикаем с E. Да започваме! Пише, че алкохолът свършва с времето. Колкото по-малко съм пиян, толкова повече ще ме боли. И разбира се, трябва да пикаем. Я да пробваме да го изпикаем. Хо-хо-хо-хо! Някакви зранца. О, а! Подхлъзнах се в... вижте как кръвта ми... Човек, това... Хора, това не може да се управлява. Взех една бутилка. Пием! Удри! Олеле... Олеле, като червей съм! Добре де, дядо, изправи се, айде! Ох, пометок няколко кофи, то ще го убия са! Засилвам... се... Не! Ще ме сритат! В грешнат... Не, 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 не! Мале! Добре! Ритник! Ритник в главата! Не мога да го уцеля! О, добре! Убих го така! Имаме едно убийство! Точки 30! Чакайте, че това нещо ходи където си пожелая. Аз му казвам на ляво, то ходи надясно. Засилвам се! Мале какъв шут! Гледайте! А, бургер! Мога да ям! Ма така няма ли да изтрезнея? Дано този бургер има алкохол. Гушкаме се, гушкаме се! Добре. Утрепахме го. Да видим. 140 точки. Пребих се. А, трябва да пикая. Трябва да пикая по спешност. Че накрая ще се опикая. Добре. И сега, най-важното. Да не се подхлъзнем. Ето тук. Добре. Взем бургера. Ям го. Бутилка. Бутилка, бутилка, бутилка. Дай, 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 дай. Добре, че е игра. Че да пипне алкохол. Стига си падал, бе. Дърта пияница. Взимай тази бутилка. А, дага. Пи. Това не е ли бира? Нямам идея какъв алкохол е това. Олеле! Удари ме. О, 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 о. Как се движах по този начин? Нямам никаква идея. Добре. Скачам им на удар. С крака. Не го оцелих. Той ме оцели. Не. Трябва да бия. Трябва да бия двойни. Трябва да бия двойни. Не мога да се обърна. Направих някакво комбо. Камерата ми влезе в колата. И познайте какво направих току-що. А, добре, помислих, че бъгнах играта. Тия ме ритат! Не мога да се обърна! Бягай, дядо! Мале, мале, те ме ступаха! Ох! Не! Не, удри! Удри, браво, това го свалих! А, не съм го свалил! Кама! Не, не мога да го оцеля! Нокаут! Мисля, че бургерите ми пълнят кръвта. Добре, свалих го и тоя. Ама, движението в тази игра е отвратително трудно. О! Кво му удари?
Ох, бургер, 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 бургер. Дано е двоен телешки. Така, трябва да пикая спешно. Трябва да пикая спешно. Вади го, бе! Вади го! Давай, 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 давай. Ооо! Добре. Даже потритна с крака. Така, виждам бутилка алкохол. А, я да пробвам някакъв друг удар. О, долен! Взимам тая бутилка и ще я изпия след малко. Нека имам. Паднах. Абе, моля да разбия този банкомат? Не знам. Кръвта ми е добре горе-долу. Малко ми се пикае добре преди да вляза в битката. И това до сега е било само ниво първо. Оттам започва ниво второ. Представяте ли си? Оле! Това много трудно ще стане, бе. Така, пием! Давай! Гълтай, гълтай, гълтай! Полшан за сила. Са, защо обаче героя почва да се въргаля като червя и след като изпия бутилката? Така. Засилвам се! Иска... Чам. Бързо, бързо, изправи се, изправи се, ще те ступат! Така. Чайца. О, това е някакъв интересен кик. Не, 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 не. Взимам тази бутилка, взимам и този бургер. Ще го взема, ако не се пребивам. Помощ! Помощ! Бягай! Взе го, взе го, взе го, взе го. Така. Стига си се спъвал, бе! То няма ли да се спъне? Добре. Не може да се оцелим. О, и това ми наби, ама я ще му набия. Така, о-хо-хо-хо-хо! Два бързи. Засилвам се. Ааа, вече почнах да се изнервям. Па! Ааа, мале как ми свали! Тука два бързи. О, тука бавен кадър. Нокаут. Ааа, тече ми кръв. Тече ми кръв от черния дроп. Не, не. Минахме нивото. Добре. Сега ще ядем бургер, защото ни свалиха доста сърца. Араде? Що не ми даде да ям? А, много интересно. Трябва да внимавам от полицаите. Добре, ще ударим бутилка. Нямам идея защо не ми дава да... О, трябва пикая, трябва пикая, трябва пикая. Не, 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 не. А, пикая докато падам. Ооо, напиках си ръцете. Това беше гадно. Опа! Така, наядохме се. Ех, тая игра е опасна. Казвам ви. О. Ще вляза да го сритам, казвам ви. Имаме да убием 16 човека на това ниво. Аз ако падам толкова често, никой няма да убия. Еее, как го пропуснах? Хай, той ме хвърля. Аре, аре, оцели го. Оооо, директно между краката, нокаут. Той ме хвърля с камъни. Няма да му се получи. Няма да му се получи, аз съм много здрав дядо. Съм много здрав дядо. Оцелих колата. Давай, давай. Браво, бе, право в корема. Браво, бе, нацепен дядо. Взех бургер. Мислих, че е шапка това. Паднах. Алкохол. Дайте ми алкохол. Искам алкохол. Дайте на дядо ракията, ей. Аба, забравих да видя какво прави Q, бе. Какво прави Q? Ама двама на един, не е честно, бе. Трябва да пикая, момци. О, каква прегръдка само. Е, сега ще ви пикая върху труповете. Е, сега ще го извадя. Сега ще го извадя и ще те напикая. Напиках ли те, бе? Напиках ли те, бе? А? Така, Кю, какво прави? О! Това е много яко. Не, бе, не, бе, не, бе. Стига, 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 стига си пикал. Така. Там има още един бургер. Бързо да го взема, само да не се спъна. Алкохол, алкохол, почти ми свърши алкохола. Почти изтрезнях.
По принцип би трябвало колкото повече изтрезнявам, толкова по-добре да се движа, а не да падам на всяка крачка. Добре, сега ще използвам Q-то. Сега за първи път ще използвам Q-то, така, събарям го. Ах ти нинджата съм. О, измъкнах се. Не го оцелих. Така, два шута. Засилвам се с контрола сега. Ей, тоя камък го поех с главата. Не го оцелих. Твърде далеч съм от него. Е, сега ще го помете. Така. Кю, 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 кю. А, така, подхлъзвам ги и двамата, или поне само единя. Апперкът. Още едно подхлъзване. Ел. Ел. Ще видим как се направи обаче музиката да... Мале, това ме ступа. Стой, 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 стой! Аз първи ще те ударя. Така. Ям. Пикая и пия. Така. Надявам се това, което ще изпия, да ме напълни на макс с алкохола. Така. Оле-ле! Ей, сега там стана мазало. Добре, на макс ме пълни. Значи трябва да си пазя бутилките. Като червей съм, още една бутилка, прибих се. Това ще бъде сега трудно. 930 точки. Тук има и бургер. Оле-ле! Пияница побойник, ей това е. Стига! Е, сега като си спраш, ще изям боя. Не, добре. Директно той го свалих. Долен. Двойно комбо. Мале, оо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 о
Ставай, дядо! О, ти ли бе, младеж? Гей, до тия двамата панкари са тука. Ляв, десен, гей, как се прави. Директно го сварам с... Така, какво беше това? По принцип искам да го ритна, ама нещо не се получи. Почнах да левитирам. Аре бе, ритни го. Капачката го ритнах. Двойни крушета ще му нанеса. А, така. Супер. Не ми свалиха изобщо кръв. Мога да си взема това бургерче. Алкохола. И сега тук трябва да пропусна полицаите. А как по-точно да ги пропусна? Аз съм пиян на куч. Трябва мина от тука. Пикай ми се. Бързо. О-хо-хо-хо-хо-хо. Идеално. Добре. Тук има още алкохол. Ако стигна до него ще бъде много хубаво. О, бургер! Как съм могъл да го изтърва този бургер? Сега ще се прибия докато се качвам по стълбите, нали? Буквално не знам защо са написали контролите на играта при положение, че герой се движи на където си иска. Смисъл, горе-долу го насочвам на къде да ходя, ама не ме слуша. Ама изобщо не ме слуша. Ей, сега ще си спика върху патрулката. Така, стойте. Ето тук. Валя го. И сега ще се подхозна, нали? Ама разбира се. А, той идва насам. Така. Пързо. Не, от тук не мога да мина. Абе, аз забравих, че мога да доджвам, бе. Оу, колко хубаво мирише това цвете. Помощ! Кука ме гони. Е, край, сега ще ми слуя белезниците. Не! Аз ще го бил. Не, той ще ме хване сам. Ще ме хване! Хора, хвана ме! Това бе смъртен ли е, бе? Бие ме с палка! Яс! Помощ! Бие ме с палка! Това не е честно! Power Gamer, ти не ми дава шанс! Помощ! Момчета, включете се! Бере, хвърляй камък по мене, бе, бие ме куката, бе. Край, аз май бях до тука. Гадната кука ме смаза. Ами хора, изкарах 530 точки първия път. Ако искате да продължим от там, докъдето бях стигнал,
следващия път. Ударете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Това беше всичко от мен. Бай-бай!